Благодаря, господин председател. Уважаема госпожо върховен представител, уважаеми колеги! Повече от 20 години Европа се наслаждаваше на мир и просперитет. Очевидно е, че днес имаме променена среда и всички трябва да си даваме сметка, че настоящите предизвикателства, както и заплахите пред Европейския съюз, са комплексни, взаимосвързани и идват както от вътрешността, така и отвъд общите ни граници. За да се справим с тази усложнена ситуация, се нуждаем от силна политическа воля, лидерство за решителни съвместни действия и колективна имунна система. Европейският съюз може да се превърне в ефективен и стратегически участник, който да допринесе за сигурността на глобално равнище, само ако има ясна глобална стратегия в областта на външната политика и политиката за сигурност, която да проправи път за постигането на тази цел. Необходимо е Европейската служба за външна дейност да консолидира външнополитическите усилия на всички 28 държави членки и да определи стратегически и оперативни цели, които да могат да доведат до конкретни резултати. Трябва да подобрим капацитета на Европейската агенция по отбрана, но да засилим европейския разузнавателен обмен. Това ще бъде възможно, ако бъдем единни, подготвени и поемаме по-голяма отговорност. Благодаря.